Смета се отправям към най-интересното място, мястото на стълбите пред базиликата Свети Петър. Мястото, на което много често виждаме свети отец да застава и гледа нагоре към, и гледа надолу всъщност към тълпите. Заслужаваше си чакането един час, но това е място, което просто трябва да чакаш. Искаш ли да видиш Ватикана, да си въоръжен със търпение. Ето, стълбите, на които много пъти виждаме, на които седи папата и гледа надолу към множеството. Ето, там където се седят милионите хора и гледат накъм нас. Самия площад. А това е сградата, на която сме свикнали да го виждаме. И специално ето го балкончето. Балкончето и прозореца, на което излиза Свети Отец. И така мушкам се в базиликата.